Stars Technology е българска софтуерна компания, която предлага аутсорс услуги вече 10 години, което включва пълна гама от комплексни софтуерни решения на най-високо ниво и с гарантирано качество. Нашият екип се състои изцяло от професионалисти с богат опит в разработката, поддръжката на софтуерни приложения, както и консултации в областта. Използваме основно Java технологии и фреймворкс като Spring Boot, Hibernate, база от данни Oracle PostgreSQL, MySQL, както и Kafka, Redis и много други. А нашите фронтенд експерти използват основно Angular и React. Работим предимно по Scrum, използваме CI/CD като Jenkins и Bamboo, покриваме кода с Unit, API и Automation тестове с Selenium и SOAP UI. Работното време в компанията е доста гъвкаво, като само определям кога мога да започна и кога мога да свърша работа. Колегите са страхотни. Работим в корпоративна среда с приятелско отношение. Това, което ни прави различни, е бърза адаптация към промените на пазара. Това, което ми харесва, е, че имаме свобода за развитие, което ни дава възможност да покажем по-добре личните си качества. Това, което ни прави различни, е, че получаваме персонално отношение при лични поводи, като рожден ден или раждане на дете. Офисът се намира в централната част на Варна, само на минути от плажа. Във фирмата ни създаваме култура, в която се цени индивидуалните мнения на всеки инженер. В допълнение на това, за всяка година стаж в компанията получаваме допълнителен ден отпуск. Едно от нещата, които най-много ми допадат, е, че работим с хора, които харесваме и също така получаваме бонуси при препоръка на приятели. До голяма степен мениджмънтът на компанията ми позволява да се чувствам доста свободен. Провеждаме стажантски програми редовно, както и получаваме подкрепа при желание за квалификация и обучение. Смятам, че едно от най-силните качества, които ни прави успешни, е високото ниво на професионализъм, както и предоставената възможност за растеж. Фирмата ни дава възможност да работим по различни проекти, чрез което постоянно надграждаме своите знания. Прави ни успешни това, че доста често получаваме обратни връзки от мениджмънта. Това ни помага да израстваме кариерно. Според мен това, което ни прави успешни, са силната фирмена култура и благотворителните инициативи, в които участваме.